здравник, професор доктор Иван Миланов. Той е председател на Българското дружество по неврология и на Българското дружество по главоболие и болка. Да, мигрената наистина е болест. Тя не е обикновено главоболие. Да, жените така обичат понякога да използват термина «имам мигрена» за оправдание в определени ситуации. Даже едно време в царските дворове било модерно да имаш мигрена, но всъщност мигрената не е това. Мигрената е сериозно заболяване. Да, защото мигрената е много сериозно заболяване, при което главоболието е само един от симптомите. То е първо, че е много тежко, второ, че е придружено от гадене и така силно повръщане, което води до дехидратация. Мигрената можем да оприличиме на епилепсия, защото тя е свързана с повишена възбудимост на мозъка, подобно на епилепсията. И тя най-често се тригерира от стрес, безсънна нощ, алкохол. Сега, има пациенти, при които се запуска от храни, но това са много малко хора. И затова съвременната медицина съветва, ако имаш мигрена, пробвай как ще ти действат френските сирена от лежали, цитрусови плодове, шоколад и какаови изделия. Пробвай как ще действат. Ако те не ти предизвикват пристъп, значи няма проблем да ги консумираш. Защото много рядко те са причина. С хронична мигрена на магнитния резонанс се вижда находка, която наподобява малки мънички точици, бели точици, като прекарани инсулчета. Това е така, защото всеки мигренен пристъп оставя по малко исхемично нарушение на мозъка. Това е една от причините, даже може би една от главните причини, мигрената да се превърне в хронична мигрена. А пък ако злоупотребява с аналгетици, тя вече става мигрена при злоупотреба с аналгетици. Те двете много си приличат, но всъщност какво се случва? Пристъпите вече не стават толкова отчетливи, намаляват гаденето и повръщането, обаче те боли всеки божи ден. Това е хроничната мигрена, която вече така по-трудно се подава на лечение. Междупристъпния период, това, което препоръчваме и което малко хора го правят, ако пациент има повече от 2 пристъпа месечно, е задължително да използва профилактика, така наречената на мигрената. Профилактиката на мигрена има различни медикаменти, като почнем от най-старите антидепресанти, които още се използват, минем през медикаменти за лечение на епилепсия, които са ефективни като цяло, определени от тях медикаменти, и стигнем до най-модерните моноклонални антитела. Моноклоналните антитела имат само един недостатък, че са много скъпи. Да, и държавата не ги покрива. Държавата, за съжаление, не ги покрива. Ние като дружество по неврология така правиме апликации към държавата. Може би ще постигнем успех през следващата година. Вас, кое може да ви провокира главоболие? От какво може да ви заболи главата? Лоши хора. Лоши хора могат ли? Лоши хора, да, ма не мигрена, нали? Това е да, друго. не мигрена, просто главоболие, да. Епизодично, да кажем епизодично главоболие. Да, някакво, да. със сигурност. Възприемчив ли сте към тях? Имате ли някакви бариери на защита? Да, разбира се, ама има някои пробиват бариерите. Пробиват бариерите, да. Има такива, много успешно. И вас лично, като ви заболи главата, академик Миланов, най-добрият спец. Да, вие какво правите, като ви боли главата? Нищо не правя. За смисъл, то моето главоболие е така наречено тензионно главоболие. Епизодично тензионно главоболие. Тензионно главоболие. Това главоболие то не е толкова страшно като мигрената. Имаш 2 изхода. Да пиеш много виски. Ма колко? Кажете колко. Стотина грама са. Не става дума да спиш бутилката. Тогава ще получиш главоболие от макмурлук. Или да пиеш една таблетка, някакво нестероидно противовъзпалително. И третата е нищо и чакаш просто да ти минеш, защото то не е чак толкова страшно това главоболие.